не е безобидно участието в това. Какви обяснения дават? Правят ли самоопределение? Кой? Тези тримата, как се дават? Тези тримата само единия е дал до момента обяснение, не много широки, общо взето израз на защитната му позиция. Преди това, когато сме ги разпитвали като свидетели, са дали доста по-подробни показания тогава. Не можем обаче да ги ползваме с оглед промяната на процесуалното качество. В предишните разпити те отричаха ли да са участвали в побоя? Ами всеки един за себе си казвал, двама от тях са казали, но са гледали да омаловажат по обясними причини тяхното участие, като за сметка на това за другите двама не са били толкова снисходителни, посочили са кой какво е правил. Али така да го кажем, тези тримата са хората, които по-леко ритат, но ритат, удрят, плюят, снимат от близко разстояние. Когато пострадалият е бил вече в окаяно състояние, с размазана физиономия. Изобщо много са тежки уврежданията. Нямаме и съдебно-медицинска експертиза на този етап, за съжаление, защото е тройна и предвид отпускарския сезон съдебните медици си ползват отпуската. Се надявам да опише там нещата, но това, което се вижда и от албума, който е извършен при аутопсията, така да ви го кажа, единственото място с що годе е нормален цвят на кожата по цялото му тяло, глава и крайници е задната му част, седалището. А пък то е такова, защото е бил седнал и е бит в седнало положение. Всичко друго е с неестествен цвят. Тези тримата са заснети в клипове, има и заснети. Разказахте. Те не отричат. Колко време могат да прекарат в ареста до началото на делото и в такъв? Ако съм не лъжа, 1 година е за тяхната преквалификация с оглед тая по-благоприятстваща норма. Мисля, че 1 година е срока. Обвиненията срещу тях. Но ние няма да чакаме. Смея да ви потвърдя. Няма да чакаме. Лошото е, че от тук нататък общо взето разследването ще бъде свързано с експертизи. Пък експертизите, знаете, че бавно се извършват. Няма вещи лица, обема е голям на това, което трябва да проверят, за да се дадат заключението. Така че това ще ни забави. Горе-долу, мисля, че сме разпитали вече всички свидетели. Има ли технологична възможност да се прецизира кой е така най-големият, най-силното ударение на съд? Има такава възможност, но това е въпрос по същество и това ще бъде решено, когато се определя наказанието. А обвиненията на тези три момчета Всички ли са еднакви са, като са извършители. Като са извършители няма разлика в обвиненията. Единственото не само са участници, а са извършители. Тоест всеки един е участвал в изпълнителното деяние на собствено основание. Няма фатален удар, както тук обичате да питате има ли кой е нанесъл фаталния удар. Няма фатален удар и не трябва да има фатален удар. Тук причината за смъртта е множеството наслоени удари върху тялото на пострадалия, на главата. Най-вероятно, поне това е от медицинската документация, която е представена от болницата, където се опитали хората да му помогнат. Най-вероятно това е в резултат на счупените ребра и задушаване, което е настъпило с спиране на жизнените функции. 40 минути са опитали да го интубиране бил, опитали са с сърдечни масажи да го върнат към живот, не са успели. И тук ли излиза същия мотив? Какъв мотив? За кой? За това, което са извършили. Ловци на педофили. За кой? С кое трябва да го сравним? Не мога да разбера. С предишните 5 обвиняеми. Да, те са абсолютно същите обвинения. Абсолютно същите обвинения. Само, че тези тримата са били свидетели, сега сме решили, че има достатъчно доказателства да ги привлечем и сме ги привлекли. Издирват ли се още видеозаписи? Ще получите ли такива? Значи, видеозаписите са достатъчни. Имаме технически проблем за някои от тях, но те не са свързани толкова с самото деяние, с последващите им действия. Като може би знаете, че след като са взели парите на
пострадали, младежите са отишли да хапнат дюнери. Купили си дюнери, хапнали са, след това са решили да пинат и са си купили и водка, и бира, и други неща и са си пинали, само че не са им стигнали парите, да се е наложило единия да доплати. Това са неща, които са вече вторични. Важното е убийството. Различната наказателна отговорност, която биха могли да понесат, ако разбира се, един друг. Един по-късен момент реши това, но така или иначе е достатъчно тежко повдигнатото обвинение, дава основание да се иска най-тежката мярка, има доказателства, гласни, веществени, под формата на видеозаписи, има и огледи, нали, които са правили на тези видеозаписи, и самите непосредствено при гледането на тези видеозаписи. Има някои от обвиняемите дават обяснения, които също така в някаква степен способстват за това обосновано предположение. Има и експертна справка, която посочва, че върху дрехите и обувките и на тримата обвиняеми има следи от човешка кръв. Ако питате дали е кръвта на пострадали, не мога да ви кажа, защото ако трябваше да направим тая втора част от експертната справка, щяхме да се забавим още няколко дена и нямаше да сме готови за днешното съдебно заседание. Така или иначе продължава да се извършва експертиза. Имаме уверение, че в началото на другия месец най-късно ще бъде представена в пълния вид и тогава с категоричност ще може да кажем дали тази кръв съвпада с кръвно-грубовата принадлежност на кръвта на пострадали. Но пак с абсолютна точност и категоричност няма да можем да кажем, пък и според мен не е нужно, защото нещата се навързват и има така причинно-следствена връзка, че тази кръв е точно на пострадали. Ако трябва да правим ДНК експертиза, ще се забавим с месеци, което не е целта на наказателния процес толкова дълго, пък и ако някой има съмнение, може и в съдебно заседание да се назначи. Може ли да кажете именно за това, че не е категорично дали това е кръвта на пострадалия, може ли на тази база да пуснат тримата от ареста? Това може да реши само съда. Дали доказателства са достатъчно или не са. И то не е дали са достатъчно, дали може на база на тях да бъде направено обосновано предположение. Видеозаписите са много разнообразни, от различни електронни устройства, от различни ракурси, изготвени горе-долу по едно и също време, които по-нататък евентуално биха могли да бъдат наслоени, така да кажем, в една техническа експертиза, която, изследвайки всичките видеозаписи, да може с категоричност да каже къде, какво и кой се вижда на тях. Така най-общо да го кажем. Но и това, което имаме, вече човек като знае кой как изглежда от обвиняемите, може да се направи сметка. Момичетата са ясно различими. Момчетата, две от тях са с особени дълги коси, като единия с права, другия с къдрава. Може би видяхте в днешното съдебно заседание. Те също си личат. Има едно момче с брада, което също така се откроява на външен вид. Има с къси коси и с различни дрехи. Общо взето може, поне човек, който няколко пъти е гледал записите, може да различи и може да си направи извод кой и как е участвал в изпълнителното деяние. Може ли да очакваме да има и други задържани? Най-вероятно не. Поне тия доказателства, които имаме, едва ли ще има. Сега, то не е авторитетно от наша гледна точка да привличаме на порции. Просто тогава, когато е взето решение да се привлекат тези петима, те са били най-безспорно забележимите и най-активните в целия побой и затова са били привлечени тези 5 човека. Последствие вече с гледането на видеозаписите и разпитите на свидетелите е прието, че и тези тримата, пък и те не са отричали. Тогава са разпитани като свидетели, те не са отричали, че
И те са участвали в боя, като нали, всеки гледа да омаловажи своето участие с аз го ритнах леко, аз го настъпах леко, аз го ударих леко. Но пък това е участие в престъплението. Това е участие в престъплението. Както ви казах, тук ние не изследваме кой е фаталният удар, защото няма фатален удар. Тук ударите са множество, с наслагвания и поради тая причина се е стигнало до леталния край.